Здравейте, VBOX YouTube и запалени майнкрафтъри. В миналите клипове показахме нашите къщи, но вече няма да ги виждате в клиповете. Значи това е комбат, не ме закривай. Здравейте, хора! Значи това вече са къщи за продан. Започваме с къща номер 1. Къщата на комбат. Тя се продава за 26 000, доста ефтино, обаче не е нещо голямо или... Това е моята. Тя защото е доста малка. Тя е по-големичка, обаче външният дизайн не е особено нещо. Тя е за 30 000, защото е по-голяма. Ама няма смисъл да ги показваме отвътре, защото в миналите клипове... Да, и аз ги показвам. Ако не сте ги гледали, пускате профила ми и гледате. Това е къща тази къща е, че тя е за 30 000, защото не е малко, обаче дизайна пък е много... За 28 човека. 30. Нека са закръглени числа. И време да покажем новият ни хом. Хайде. Пише хом. И какво да играе в Firecraft и ако иска да купи къща, скайпа на всеки, защото му е нещо попъгане. Кажи си го ти, защото аз съм. Скайпа е Nixon Dona 1001. Също ще го има и в описанието, ще има и IP-то на сървъра за хора, които не са играли в него. Няма никакъв проблем да живеете с нас. Да, или искаш. Да, пишете в коментарите или пък ми пращате покана пълномощно там в скайпа и ще си пишем. Да знаете, че къщата не е обзаведена, т.е. не е довършена, аз ще живея на втория етаж, т.е. не е направена, тук не е обзаведена. И ще я обзавеждаме, когато вече всичко е направено, втория етаж. Мислим да правим къщи, по които ще ги продаваме тук накъде. Това тук с алеята мисля, че е готино. Да, това е яко. И искаш ли другия клип да снимаме как правим къща за гости? Окей. Например, някой... Смятам да направя нещо като джампчи, обаче това е за по-нататък. Тук да покажем долу какво има. Ето както пише на табелките, има склад. Честрум, така, повечето хора така го знаят. Това тук са моите табелки, моите честове. Тук са на комбат. Аз съм по-скромен човек. Да, скромен човек. Да, затова имаше претенции за стълбите. И още взето, това е къщичката. И хора, очаквайте другия епизод. Сигурно, че го снимаме и след малко, когато го качи всеки. И ще построим една къща за гости, например, такива, които са гледали. Още едно много важно нещо. Искам в Добре, просто не че... В смисъл, искам... Желателно е да пишете в коментарите на клипа какво искате да снимаме. Ние в сървъра няма кой знае какви неща, само някакви мини-геймове, де не са нещо особено и няма за кой да си снимаме. Искаме да знаем какво ви вълнува и да снимаме за това. В този сървър има доста мини-геймове. Pinball, TNT Run, Muma Games, Menu Survivor Games. Доста има. Да, обаче те видяли си в да решим Hypixel. Ти не си влизал вътре, защото трябва да си с купена версия на Minecraft. Hypixel TNT Run е 5 пъти по-голям от това. Тук е много по-готин. Там... Дай да го говорим какво ще правим, защото това малко вече. Смятам... Да, хора, според мен ще строим къща за гости. Много на кефят тия горички. Аз винаги си строя къщи в такива горички. Аз обичам
полянки, не знам. Ето вижте каква гладка полянка, идеална за каштурка. Може къщата за гости да е. Да, идеално място е. Примерно, някакъв наш приятел още няма къщи, или пък някой от този клип, който иска да живее с нас, ама... Да, ако някой от гледащите клипа иска да живее с нас, може да построим, я вижте, къща за него. А пък докато си построи, ще живее в тази. Ако искаш ли да източиме този жест? А брат, казах ти в този клип да чеса. Тъпа си кин. Тъпа. Казал си ми да ни точим честове тук. Казал си ми да ни точим честове в този клип. Ами, все пак и админ може да го види, ама дава се. Няма. Е, тук тя честове не са източени, бе. Не си мислите, че след клипа ще ги точим. Не сме такива хора. Ай, отивай, взимай ключката и... Добре. Ключката и хопъра и аз те чакам тук. Добре. Какво търсиш хом, бе? Пиши хом. Ама аз не съм, че го си сетам още. Мале. Тя дали ще го намеря. Не трябва да ходим до... Мале, каква готина къща. Ще напиша бак. Да, не може да построим нещо такова подобие. Готина си къщата. Ще трябва ти да идиш, аз изгубих и стара тук. Тогава ми прати тъпа, аз ще приема и ти ще ме чакаш. Хубаво. Не, отиди до старите къщи. Аз нямам такива неща у мене. Ма аз имам. Хубаво ще да там. Ама ти нали не си ми отключил реса. Мале, как бъбър сега. Ела човек в моя чет имам иди в хома и не знам, или там. Шида в хома. Да, и като напишеш бак и отиваш пак там. Аре, тъпа, аз си кинак имам в моя неща. Извините, има лекичък лак. Това е, защото си говорим по Фейсбука, на комбат му се бъгна скайпа и си говорим по Фейсбука. Ако питате защо, просто, аз ще ви кажа. Добре. Да ти кажа, няма да питат защо. Това е доста и яко. Колко отваряш тия честове, пък не те виждам. Чакай. Майчикът се отдалечат, ще трябва да те виждам. Ще взема и хопарки, още една количка. Ето дръжте тази, чакай да... Трябва да вземеш и релси. Верно, релси трябва да взема. Ето да дръжте тази количка. Ти знаеш как се правят, нали? Не, аз имам тук 29. Добре, тогава се баквам. А пак аз сега ще да баквам. Пък и аз знам къде беше, това можем да го намерим пак. Да. Там съм. Ето. Хора, ако влезете в този сервер и не кажете на админа, моля, защото... Слагай релсите. Добре. Ти това ще точно отворя. Празени. Аз ще завтора. Те сигурно са ги стокали, що си мислиш. А то има само едно пръст. Страхотно хора. Направо се напълнихме такива богатства. Даже сега при живота си не бях виждал такива неща. Живко, искаш ли по-скоро комбат, извинявайте. Виждаш ли тази къщичка тук? Не, аз ще се промел елфо. Ти пробва ли с това летящия в въздуха? Кое бе? Не. Аз това. Там е взема. О! Взе да то. Ама тъпи неща. Ама
глинени топки, Но снежни. глините топки може да се използват за разни. Аз ги взех, диамантини брони, прос. Enchantment ли са? Не. Тогава са за буклук. И това му беше. Ние имам диамантини блокове, имаме около 2 стака. Да, все пак не сме чак толкова бебени. Не се за... Сега гледат ни, че кради, ама все пак не сме бебени. Не, Че този клип не стана доста дълга. що да е дълъг? Той в YouTube няма ограничение. Не знам, но все пак Имам едва ли един някой... приятел, Радослав, той всъщност не ми е приятел. И много Той се е- фука. Значи вика, аз снимах един клип, голям, 2 гигабайта. И обаче батко ми има познати и ми направи и ми кракна ютуба да може да качвам големи клипове. Някакъв такъв съвка, батка му имал връзки, някакви такива неща, много познати, дете ще ли да му го направят специално, пък той в ютуб няма ограничение. Ние другото сме в един град и почти се всяка вечер излизаме и то Радо май ще го би вече, ако мръзне. Фух, Искам да направя една реклама. костите натрушени. Момента с Сетин, днеска той напера на стадиона Страхотен Гогол. Аз ли? Да, от О, мале, почти от 20-30 метра, страхотен бразилски. направо онзи вратар не може да се усети какво стана. А пък аз един късмет гол, значи центрираха ми и аз Английски ли беше? Какъв беше? английски беше, да, и центрираха ми, аз само го имам. Това беше лек късмет, чели така какъв си има наред. Има. Ей, да. Обаче от 20-30 метра страхотен бразилски. Страхотен беше. Мисля, че това е от клипа. И до нови клипове, приятели. Бай, бай. Може би ще са след малко. Да. Бай, бай.